Здравейте, слушатели на Рацио Подкаст. Аз съм Васко, а вие сте с Интералия, предаването ни за култура, изкуство и общество. Ние с Ники отново сме тук, за тези от вас, които ни слушат за първи път. За първи път сме тук, за да ви разказваме разни интересни теми един път в месеца, винаги в последния петък от вече не знам колко време насам. Защото първоначално беше по-често, сега сме се ограничили до последния петък всеки месец. Та добре дошли през месец октомври, в наистина един много последен ден, защото ако не се лъжа, тук сега ще си помогна с календара, последния петък на месеца, всъщност официално последния петък на месеца е 25-ти. И този епизод, кога ще го излъчваме? На 25-ти или на 1 ноември? Никой не знае. Когато е готов. Когато е готов, да. Това е правилният отговор. Та, по повод месец октомври, един хубав месец, изпълнен с нещо, може би не чак толкова хубаво, а именно тикви по всички витрини, на книжарниците, на модните магазини, на фризьорските салони и където още си представяте, само още на портите на училище не сме сложили тикви. Но са красиви. Красиви са понякога. Освен когато са навсякъде през цялото време, аз не съм опонента на тиквите, може би. Да се биеш с тикви е нещо като да водиш битки с вятърни мелници. Няма да спечелиш, в крайна сметка тиквите, освен това, винаги са повече и в крайна сметка те надвиват. Но все пак, понеже смятам много интересна тема и с Ники миналия месец септември бяхме говорили за дъжда като един типичен дъждоносен месец, а този един тиквоносен месец, какъвто е октомври, заслужава разговор за тиквата. Това прекрасно плодово създание, което намира толкова много всъщност ниши в културата ни, че както ще се окаже до края на този епизод, можем да го намерим практически навсякъде. Виж, между другото, те много хора скоро, така след една-две седмици, ще се изкарат на тиквите, всичко, което са насъбрали, като почнат да ги режат така, да ги кълцат в лесни ножове, да ги правят на хелуински тикви. Така че имаш ти възможност, нали, да... Да. Тези емоции към тиквите, да си ги изразиш. Това е един от ритуалите, които не практикувам в живота си, но може по изключение тази година да разпоря някой на тиква. Не знам дали ще ви направя физиономия, но със сигурност бих я превърнал в нещо за ядене. Ние може би ще стигнем малко по-късно и до специален сегмент, посветен на храненето и тиквите, но за сега само се ограничаваме с това да го споменем. Добре, тикви, Ники... Харесваш ли тикви, за Бога? Защо си говорим за тикви? Ако и ти не харесваш тикви, сме попаднали тук в най-омразния кръг на ада, може би. Този ад, който е на земята, не онзи ад, който Данте описва. Ами, аз ги харесвам, но и аз намирам прекаляването с тях по това време за прекаляно, може би. Ама чозно от всякъде, нали? Има си сезони за всичко, почти, може би. Освен това, ми прави впечатление, че все повече сякаш стават популярни за ядене и за пиене дори. Имаше някакъв бум преди няколко години на бира, примерно тикви, с тикви може би нещо такова. Слава Богу, съм го пропуснал. Мисля, че доколкото четох днеска малко замира тази мора, така че може би това поне ще ни бъде спестено. Но да, прави впечатление, че сякаш стават все по-популярни. Сега, като дете ме кефше идеята да се правят някакви тикви за Хелоуин, така нататък, нали, да се рисуват. Те не се рисуват, нали, да се изразват. Който фото може, да. Аз може би съм рисувал в някакви моменти, като не съм могъл друго. И това ме кефеше. И мисля, че още нямам... И понеже има доста хора, които по-скоро са против това, поради... не знам аз какви причини, може би различни, но аз нямам проблем с не би го нарекал празнуване, но да кажем отбелязването на Хелоуин в България, така нататък. Но бих ти продължил да споменя малко преди да навлезем в Хелоуин и други такива културни теми. Накратко да споменя малко по-общи неща за тиквите. Какво трябва да знаем за тиквите? Ами... Кратък курс по тиквознание...
Ми, какво трябва да знаем? Какво трябва да знаем за тиквите? Може би, не знам, първото, което ми хрумва е, че не всички тикви са големи и оранжеви и с да. Тази приятна кръгла форма, която имаме. Ами те, тиквените растения, тиквови там, не знам точно как се казва точно на български, но да кажем кукурбита рода, мисля, че е на латински. Те са доста голям род в биологията с най-различни растения. Мисля, че и краставицата спадат към него, включително кратунките, които сякаш са малко по- така, дори очевидно близки. Но първото нещо важно според мен е, колко да е важно, не знам, но интересно, те не са... тиквите не са местни, местен вид за Европа, внесени са от Южна Америка и в Централна се срещали също. Може би, мисля, че в Северна дори, но да, да, даже по най-рано в Северна Америка май са култивирани и след това Мексико и вероятно и в Южна Америка са разпространили, но по-късно идват в Европа. Та, има доста успешна така история в Европа, като доста други неща, които внасяме покрай пътуванията с кораби насам натам. Някоя болест, още когато сме си внесли малко смърт, която идва с тиквите, може би, само за да докажа, че аз съм прав и тиквите са истинския враг на човечеството. Ами не знам дали точно с тиквите сме донесли смърт, но сигурно сме занесли. колко удобно. Така да. Че се има обмен на смърт в едната посока и на тикви в другата посока, може би. Но нещо, което ми направи интересно впечатление е една практика, явно популярна в Централна и Южна Америка и Северна също части, която на испански се нарича Tres Hermanas. Мисля, че трите сестри, нали така? Трите сестри. И трите сестри в случая не са сестри от някой сериал, ами са тиква, царевица и боб. Три растения, които в миналото, в по-далечното минало включително, са засаждали често заедно местните в тези райони. И това е имало някакво предимство. Първо явно доста са така... първо едното, тиквата е по-близо до земята, нали? Боба се увива около царевицата. Те някакси се напасват. Освен това и се допълват като хранителна стойност. Мисля, че поне според Википедия споменем, съдържат всички заедно, като съвкупно съдържат всички необходими аминокиселини. И освен това, мисля, че за почвата се смята, че са доста полезни. За мен е интересно, че боба е добавен като сестра, просто защото през нашия език съм свикнал да мисля за него като за в мъжки род и би си представил, че е един боб, а не една боба. Ами не съм сигурен на испански как е, но може да... може и да е просто такъв израз, не знам. Да, да, да. Но така или иначе, да, доста често са ползвани трите заедно за така поли... как се казваше? Поликултура, мисля, че беше думата. И да, внасяме ги в някакъв момент, понеже Колумб или някой друг така от неговия род решава, че могат да станат популярни. Това беше, нали, да, образно казано, не знам ли точно Колумб е този, който ги внася. Ама всъщност аз пък някъде мисля, че бях чел, че тикви е имало и тук по зараждането на цивилизацията. Не знам, що ми се върти в главата, че откъде ми идва идеята. Имаше една статия за това, откъде в английски език идва думата за тиква. И две теории. Едното е, че идва от древна Гърция, от дума, която е там пепон за диня или за пъпеше използване, не си помням за кое от двете. И една, която е масачузетски някакъв диалект. Та може би някаква разновидност е имало и тук по тия земи. Ами можете... Но може би тази стандартната, голямата, оранжевата тиква, тя беше канектикътска или каква беше, имаше си някакво много конкретно наименование. Това, което си представяме, когато говорим за Хелоуин и тикви, най-стандартната тиква, мисля, че произхожда точно от Америка. Ами то май произхожда от местни племена. Тоест не, че ние сме ги занесли от Европа към Америка, ами местните в района
То мисля, че и самото Масачузет има племе, ако не се лъжа. Да, те може би се появили. Или появи... език, мисля, че език, език е. Да, език е. Местност някаква със сигурност, може би език. Появили се, може би и на двете места. А може, естествено, и да сме си донесли оттам в някакъв момент. И мисля, че на този език, на Масачузет езика, има някакъв термин попокун или нещо такова. Така, да. Бегло го, не знам как се принася, абсолютно каква идея това е нещо, но отново Википедия така казва. Та, да, взели сме ги от Америка към Европа. Да. Успешно. Не сме им взели всичките за щастие. Което всъщност може да ни наведе и да ни насочи към темата за яденето на тиква, защото сега то може да ги гледаме, ама може да ги ползваме за различни неща, всякакви работи. И първото нещо, за което се сещаме, е, че ги ползваме за храна, все пак. Така ли, аз се сещам за това, че може да ги хвърляме срещу стена и да ги унищожаваме, но добре, айде да почнем от яденето като някаква по-традиционна дейност, свързана с тикви, може би. Ами те може би това са го правили в миналото, все пак... са използвали самобитни методи за игра хората, но аз поне не попаднах на някакви традиционни стари фолклорни игри с тикви. На сметка на това има като нещо... световен шампионат по хвърляне на тиква надалече, което е най-доброто, на което може да заложим. Пънкин-чънкин. Пънкин-чънкин, точно така. Ядене на тикви, ти обича ли да ядеш тиква? Аз трябва да си призная, че мисля, че през по-голям част от живота ми съм мразал тиквата като храна и това е причината да не изпитвам особено любезни чувства към нея и в ден днешен, защото то все пак някак си от тая първична връзка, излагането на тикви наляво и надясно, особено в последните, примерно 15-ти на 20 години, когато този тип американизирана култура е насякъде около нас буквално. Съм развил покрай това някаква форма на тиквена непоносимост. Но истината е, че примерно последните година-две си угаждам повече на тиква и всъщност оценявам, трябва да призная, някакви кулинарни качества, които има. Ами допада ми, то е нещо интересно. Аз мисля, че все още сега на мен ми допада идеята за сезонна храна като цяло. И аз мисля, че освен, че това също е нещо като сега, да не казвам движение, но като начин на мислене, който сякаш става по-популярен. Може би благодарение на това, че вече имаме достъп до най-различни продукти. Така е, не е пица от януари до декември, нали? Традиционна българска кухня. Мусака също. Но идеята за сезонна храна мисля, че е смислена и ми допада от по различен начин. Но не просто като, нали, не го казвам като тип да се върнем към корените или нещо просто такова. Просто като култура. Няма нужда, нали, от това. Просто като като възползваме се от това, което ни дава земята прясно в даден сезон. Да. Мисля, че това е смислено. Да. Е хубаво. Вероятно изисква по-малко енергия да се оглежда, нали, трябва да използваш парници и така нататък. Всички сме яли домати през зимата и знаем, че ги правят в лаборатория. Така че по-добре да е тиква, да е прясна, да е хубава, да е ухански в точния домати, сезон. Ухански домати. Да. Затова виждам стойност в или поне така стойност в даването на шанс на тиквената кулинария през есента. Аз съм съгласен по принцип, ако всички тикви, които са изложени като украса по магазините, всъщност се нарежат и се направят на ястия у дома, аз поне бих бил щастлив. Да. И хората, които са яли тиква, предполагам. Еми, те в някакъв момент не се ли развали? Не знам те неща. Може би са изсушени някой. Нямам представа, между другото, как... сега сети, като казах как ги излагат. Иска да спомена за едно японско... Сега, може би мезел, не е точната дума. Каза се разятка кампио. Някакъв. Ами то е сушени резенчета, такива дълги от тиквичка, ако не се лъжа, кратуна, може би, мисля, че кратуна по-скоро. И те са сушени и съответно се приготвят с вода и после можеш да ги ползваш като в суши, примерно, понякога може да се завържа с тях суши или да ги просто да ги сложи вътре в така наречено чираши суши, което е просто урис и продуктите за суши на едно умешен. И това също е суши за японците, нали, но не е типичната представа наша за суши. Но
И което, като помрахме по-не сетих, че те имат един много популярен, така много непопулярен, не, той е популярен, но много типичен за Япония обичай, съвременен, да използват едни пластмасови модели на макети на храни. Те са много реалистични, произвеждат се, мисля, че всичките в провинция Гифу в Япония. Аха. Обаче се виждат, може да се срещат насякъде в страната по витрини и ресторанти и прочее. И са аски реалистични, буквално може да тръгнеш да ядеш някакъв такъв пластмасов чиния с храна. Толкова могат да се забудят, че да се обърчиш. Да, много са детайлни. Сега вижда се, че то може би не е точно пластмаса, между другото, да се призная, но нещо изкуствено, нали? Ако се загледа човек, може да види, че лъщи, примерно, по някакъв странен начин и да познае, но да, това е нещо интересно и не знам дали се ползва като техника за макети на тикви, просто вместо да се гледат реално. Макар, че земеделците пък сигурно са такива, нали, доста пари правят от тези, които гледат тикви в този момент. Да, аз това си го представих като някакъв много зловещ комикс, нали, от типа на някакво много бедно семейство, на което бащата се прибира с една голяма красива тиква и казва, не ще яде ми. В момента, в който забиват ножа в нея и пластмаса. Да, да, да. Кофе. Между другото, като съвременен, така, необичайно практика, свързана с тиквите, се оказа, че има някакъв фестивал в САЩ, в залива Half Moon, който се казва Half Moon Bay Art and Pumpkin Festival, като фестивал за тикви и изкуство. И там има състезание за най-голяма, мисля, че по-скоро най-тежка, всъщност, да, тиква. И ако не се лъжа, там се подобрят рекордите като цяло за най-голяма тиква в света, което е нещо, нали, сега ако не чуят мексиканците, древните да се гледат тиква, ще кажат те, какво правят те тиква. Да. Само се, нали, легавят. Но най-голямата тиква за коя година е това? 2023-та, значи точно миналата година, е 1247 кг. 1247 кг. Тоест тази тиква може да се изхранят бая хора. Да, много хора. И изглежда прогресивно, така с някакви флуктуации, се увеличава теглото на тези тикви, които фермерите в САЩ. Може би могат и от цял свят да участват хора, ама се представям, че повечето са от САЩ. Да се състезават с тикви. Но това е допълнение на другото състезание, за което споменат и по-рано, с хвърлянето на... То не е точно хвърляне, то е... Изстрелване, да, изхвърляне на тикви с каквото може. Пънкин, чънкин. Да, като мисля, че в първите години май по-скоро са били хвърляни тия тикви, действително, или са изстрелвани с нещо доста по-примитивно като инструмент, тъй като ако отворим класацията на рекордите, може би, че през 1986 година. Да, да, са доста по. Тиквата изстреля на 178 фута, което, за съжаление, в момента мозъка не ми позволява да превърна в прямо към 60 на метра, много грубо казано, 50 и няколко. Да, да. Да. След което на следващата година, 87, от 178 стават 300, същия отбор, между другото, Мелсън Томпсън. През 1988 година са удвоили предишните и вече изстрелват на 600 фута. След което имаме някакъв лек прогрес и така като гледам горе-долу най-високите стойности, които стига през последните 15-20 години са около 4000 фута. Не съм сигурен с какво точно изстрелват тиквата по-настоящем. Сигурно ако се поразрови човек някъде може да открие. Ами аз като гледам има няколко различни... Но позволените са, нали, требушети, катапулти, да, всякакви такива странни. Всъщност не са странни, защото все пак явно това са инструментите на спорта. Ами то май идеята е да се измайсторят отборите сами инструмент, с който да изстрелят тиквите. Но освен това, това са ръч категории. Тоест има отделни рекорди за изстрелване на тикви с катапулт. За младежи, за възрастни, за жени, за мъже. Също не за жени и за мъже, май само при една категория има разлика, но. Да, това всичко са отделни категории и отделни... Абе, хората много
влизат в този филм с изстрелването на тикви явно. Ами, браво, изстрелвайте тиквите, за да няма по витрините, да. Нали? Яще ги изстрелвайте, народе, призовавам ви. Аз се сещам, като казваш сами да си изгубят оръдия, не знам дали си спомняш, със сигурност си спомняш, де уния много хубави години, примерно преди 20 години, когато в съботно-неделната програма да седнеш и да гледаш Discovery, всъщност беше да гледаш някакви научни канали. Там имаше едно много готино предаване, може би си попадал на него, което се казваше, примерно, Война с скрап или нещо подобно. Това беше с едни роботи. А това с скрапа, не си спомням как точно се превеждаше, скрап хип, скраунджерс, примерно, или нещо подобно беше, са едни два отбора, които ги пращат в едно скрап бунище и те са разни инженери, които трябва да си измайсторят определен уред от целия буклук, който намерят там. Примерно някой път трябва да направят амфибия, някой път трябва да направят оръдие, някой път трябва да направят нещо съвсем различно и с подръчни материали го сглобяват и след това двата отбора се състезават помежду си да видят кой се е справил по-добре в експерименталния си уред. Бих организирал, може би, нещо такова, но нали, специално за инструменти за изстрелване на тикви, за да могат да хвърчат надалеч и после да стават на трапезни украшения. Имам бега спомен за това нещо. Мисля, че има. Това свърза малко с предния ни разговор, между другото. Чакай, предния, по-предния ли беше? Да, предния беше за дъжда. Да, по-предния, за Scavenger's Reign. Да. За как бях определил в Дискорда няколко души. Вещарство, вещомания ли беше? Вещомания, вещарство. Имаше едно предложение за нещо интересно беше. Нещо като търся тършачи. Да, да, да. Тършувам и търся добро, и така. Да, беше добро. Имаше някакви попадения. Ако се сещате как по готин начин можем да преведем тази интересна дума, scavenger от английски, можете да ни пишете един коментар под мястото, където слушате подкаста или гледате там, където, разбира се, е възможно да се пишат коментари. Нас не има, в случай, че ни слушате само на аудио и на видео в YouTube, в канала на Рацио. Така че ако пък би ви било по-приятно да ни гледате, а ние в този епизод ще покажем със сигурност поне няколко картинки и би било приятно да ги видите, заповядайте в RACIO.BG, предполагам, ако напишат в YouTube, да. Хората ще ни намерят веднага. По темата с храната, аз как да спомена... Дай си поговорим за храната. Трябва да споменем тиквеника. Традиционно българско ястие с тиква. Който аз много не обича като бях. Тема сякаш не знам що, може би по същата причина, поради която ти сега не харесваш тиквите, но мисля, че има стойност, така, мисля, че ми става така по приятна храна. Но попаднах няколко интересни ястия от други култури с тиква и едното, което от сайта на ООН, цитирано от някаква стара книга, не толкова стара, но на 30 години, с африкански храни. Еми, старичка е колкото нас е тая книга. Млади сме. Мисля, че също интересно тук е, че различни части от... Ние сега говорим и може би всички, които слушат, също си представят само тази жълто-оранжева, която всъщност в Япония е зелена, но както и да е. В Япония е зелена. Това ли е стандартния сорт? Зелена. Отвътре не мога да се в момента. Ама да, тя не е популярна в Япония сорт. Да. Тиква не е същия като нашия тук. Да, да. Друга кукурбита е. Но предполагам, че всички, както и ние до тук, се представяме плода. Мисля, че плода, нали плода? Плода, да. Това, за което говорим. Тя за това е много подходяща за десерти. Да. Но различни части от тиквата могат да се оказва, ползват. И, например, в Замбия попаднах на... Тоест не попаднах в Замбия на ястието, но това съм от Замбия, да. Което се казва нещо от рода на Чиблабуа. 100% не го признавам както трябва, но го виждам на латиница написано. Чиблабуа. От листа на тиква. Аха. И той поне се реки после може да пуснем рецептата. Петря да буквално от сайта на ООН, който не е този, в който хората в принцип отиват за рецепти, предполагам. Да. Но нали, чистят и се измиват листата. После се накисват ядки и се прави паста от тях, която се добавя към тях и се готвят заедно и накрая слага сол и се яде това нещо, паста от тядки с листа от тиква. Много съм подзвучи, но
всъщност звучи доста хранително също. То това е нещо интересно. Аз не се бях замислял, че листадата не също тихвата, могат да се ползват. Да, ми не да съм попадал и аз между другото на такива рецепти. Традиционните рецепти с тиква са нещо с оранжево вътре. Това сме свикнали да виждаме при нас. Тиквеник, както каза ти. Да. Баница с тиква. Това е другото, което ми хрумва. Нали, тиквения пай, който се появява от време на време. Всъщност аз бях планирал да ти донеса една рецепта за тиквен пай, защото би било готино да кажем някоя друга рецепта в епизода. Ако останете до края на епизода, накрая може специално да ви дадем поне една рецепта. Аз съм приготвил. Еми, тук дарахме една, така. Да, но може още. Да, ако успеем. Да. Щях ти донесе една много интересна книжка. Не знам дали си попадал, последните години започнаха да издават готварски книги от разни фентази светове. Има примерно готварска книга от Властелина на пръстените, която яко. Нямам, но е готина, интересна, защото с нали, някакви достъпни до нас, не са фантастични рецепти, които са ненаправими, а просто са тематизирани да бъдат като от съответния свят, но с продукти, които ние можем в нашия да употребим, да сготвим. А преди време бях купил за подарък, но се разочаровах от формата, в който дойде, и така и не я подариха, намерих друг подарък. Такава книжка от света на World of Warcraft, който в далечната 2004 година, когато излезе тази видеоигра, всички бяхме жестоко зомбирани и може би сме прекарали поне едни 5 годинки си поиграхме World of Warcraft преди да спрем, а хора го играят и до ден днешни, си има една фен база, която следи там историята глобалната на света, какво се случва. В тая готварска книга има една хубава рецепта за тиквен пай, който е най-обикновен тиквен пай, но по начина, по който е разказан вътре, нали, звучи се едно, правиш нещо страхотно. Има специално тесто, специална подправка. Вътре в самата рецепта използваш някои продукти, които по-рано имаш рецепти за тях. Примерно тази празнична подправка, която ти казва да сложиш, има рецепта по-рано как да си я направиш, препраща към себе си книгата. Много любопитно, много интересно направено. Ще сложим един линк на когото му е готино за няколко такива книжки. Мисля, че трябва да има още. Значи, освен Властелина и World of Warcraft, съм готов да се обзаложа, че за Хари Потър са измислили също някоя готварска книга. Ами това малко пък насочва към... Ние преди сме говорили за екология в игрите и природа в игрите. Това е свързано, нали? Това да, малко... то нашите епизоди много често препращат един към друг също. А сещаш ли се дали в самата игра можеше да се готви по някакъв начин? Сещам се и... защото и аз съм готвил доста в нея. Това е даже една от професиите, които можеш да избереш, или поне можеше едно време да избереш за персонажа ти. Можеш да избираш, мисля, че само две професии, имаш там няколко професии, няколко дейности. Можеш да се занимаваш с кожи, или да събираш билки, или да си готвач, нали, или да правиш нещо, но кукинг беше една от професиите. Можеш да си шивач, можеш да правиш магически руни, е такива неща. Руни от тикви. Руни от тикви, представяш ли си? И всъщност, много интересно, че тикфуни. Го споменаваш. Тикфуни. Много интересно, че го споменаваш, защото аз като видях, че я има тази рецепта в книжката на Warcraft, отворих да видя дали има вътре в играта и какво е. И сега съм я отворил пред мен рецептата. Тя се прави отново за Pilgrim's Bounty, така се казва фестивала, който е нещо като американския ден на благодарността. А чакай, това е от играта. Вътре в играта също има такива събития, фестивали и подобни неща. И вътре в играта има той фестивал, който се нарича не, там Баунти, как бихме искали да го преведем също. Берекета на поклонника, да, точно така. Pilgrim's Bounty. Да, едно нещо, което ми направи много забавно впечатление и сигурно ще звучи готино и на хора, които играят, и на хора, които не играят игри. За да направиш специално този пай, нали, ти учиш една рецепта, трябва да я придобиеш тая рецепта, научаваш я, после можеш да го правиш. Продава се много евтино, продава се за едно медна монета, най-елементарната, най-простата единица за богатство, която има в играта. Да. Изисква да имаш ниво 100 на класическо готвене, само че нямам представа дали ниво 100 е високо или ниско ниво, просто защото това е нещо относимо към системата на играта. Да, но да. Много интересно, когато използваш, т.е. изядеш пая ти казва следното, значи използвай пая, демек изяш пая и в следващите 30 секунди ще си възвръщаш 4% от кръвта и маната на всяка секунда.
което е много готин, защото в World of Warcraft, докато се храниш, героят ти се възстановява. Нали, като си изкарал някоя битка, паднал си от високо или някакъв друг катаклизъм ти се е случил. Това е един от начините, по който можеш да се излекуваш, особено ако героят ти все пак е, нали, фантастичен свят, в който има разни магиосници. Ако героят ти няма магия, с която да се излекува, или магическа отвара, стандартен начин е като консумираш храна. Има допълнение, че трябва докато ядеш да останеш седнал. И си спомних, че наистина, когато започнеш да ядеш в тази игра, има едно известно време, което отнема да си изядеш храната, и ако мръднеш докато ядеш, си разваляш ефекта от храненето. Защото тук всъщност то ти казва, взимаш и хапваш ти докато седиш на едно място и не се движиш, не бързаш, трябва да спреш за малко. Нищо, че света е много динамичен и могат да се случат много неща. Ти когато се храниш, нали, не можеш на крак така един бърз сандвич да извадиш от турбата и да бягаш с него. И ти казва, че ако поне 10 секунди прекараш в ядене на този пай, ще станеш добре нахранен. Т.е. това е някакъв статус, който придобиваш, и ти дава 40 точки дух и 40 точки стамина, издръжливост някаква, за следващия един час. Просто четейки рецептата, се върнах в тези интересни времена, в които в някаква компютърна игра ти можеш толкова много да забиеш в... вътре в света, в ежедневни дейности, че включително и храненето ти изисква да отделиш част от времето си, в което да стоиш неподвижен, но пък за сметка на това, ако се храниш достатъчно добре, това ще ти донесе някакъв бонус в играта, който се изразява в игрални стойности. Да, това е добър урок, може би, за... се замислят, нали, хората. За геймерите. Младите геймери. Отидете и хапнете и вие, нали, докато героя си хапва, не забравяйте, че стоите на компютъра от 4 часа и не сте мръднали. Може би хапнете, разтъпчете се, нещо направете. Копайте малко тикви, нали? Вместо крипт, което е сега модерния вариант. Също едно седнало копаене. Да, да, да. Ами това е интересно, наистина. Ами, искаш ли да покрай игрите и тиквите да преминем малко към Хелоуин с заиграването с тикви? Историята, как са свързани с тиквите с Хелоуин като цяло? Добре, само за да затворим темата и за фестивалите. А, добре. Ще ти кажа едно нещо интересно, което също научих, докато се интересувах как, така да се каже, се развиват тиквите в нашия свят. И това е, че няма нужда да пътуваш до Съединените щати, за да отидеш на хубав фестивал за тикви. Защото в Финландия, в град Сало в Финландия, има ежегоден есенен тиквен фестивал, който от техния език, дори няма да се опитам да го произнеса, се казва Тиквени седмици. И... всяка есен... Мечта за тебе, нали? Да, точно така. Само, че трябва да имам и чук, като в... гледал си го този корейския филм Old Boy, нали? с чукчето и тиквите. Там от Хелоуин, баш Хелоуин. Баш Хелоуин. Там някъде това се намира в южната част, близо до Хелзинки. Има едни полета, в които нареждат хиляди тикви, изрязани в различни форми, изобщо наподобяват този дух на Хелоуин, който може да намериш и в щатите. И включително през 2020 година има 100 000 посетители този фестивал, което си е много сериозна туристическа атракция. Представи си, отиваш там на студено, защото представяш си какво е есента горе на север, близо до Хелзинки. Най-вероятно е... По-студено от тук, вероятно. Всъщност, чакай, аз съм отворил една страница на компютъра ми за града и ще ти кажа веднага, че през октомври средните температури са около 5 градуса там, което всъщност не е ужасно. Но ако оцелиш кофти зима, минус 16 са рекордно ниските, които са измерени за същото време, а най-добрите, които са пък хващали, т.е. не най-добрите, най-топлите, които са хващали през октомври, са били 18 градуса по Целзий някога. Няма значение кога. Въпросът е, че е горе-долу къмто 5 градуса, което е с 10 градуса по-малко, отколкото е при нас. Да не казвам с повече, защото напоследък тук и октомври е доста топъл месец. Да, да. Тъйто съвсем много по-близо до Финландия, още един самолет, тиквени полета, туристи още. Може би има възможност ти самия да изрежеш някоя тиква и да я сложиш там и да се присъединиш към този отборен дух на есенност. Една каляска или каруца с тиква взимаш като
пепеляшка и отиваш до Финландия. Да, това е много хубаво, че го каза, защото честно казано за литература и когато отпратим към тиквите в изкуството, може би каляската на пепеляшка е най-паметният тиквен артефакт, да, който съществува. Аз дори не съм сигурен, че в литературата ни има по-добър пример за тиквен артефакт, макар че в моята лична литературна история има още една важна тиква, но за нея след малко. Казваш да проследим историята на... Ами, като стана, като каза пепеляшка, между другото, може да покажем и едно изображение от илюстрацията. Има много илюстрации от пепеляшка, която включва каляската с тиквата. Апаратната, дали може, ако намерите изображението, да го да, за контекст, на екрана. Ние сме заляли колегите с изображения, да, така че в един момент, докато си говорим, ще се появят. За пепеляшка конкретно това, което е. Но така де, един интересен детайл, който исках да споменем за пепеляшка е, че този елемент с този пасаж с тиквата е добавено Чарл Перо в неговата версия на... Тоест тиквата приказката. Е от Чарл Перо, на него дължим тиквата. Ето така, е илюстрацията, да. Сега тя е някаква мъничка тиква, но да, това е каляската с тиквата. Ами, то май на него като цяло дължим всичките по-фантастични елементи в приказката, така че това включва и и тиквата. Интересно, че последствие Джакум... Джакино ли се казваше? Росини прави опера по пепеляшка, маха също фантастичните части от нея. Така че тя се по-реалистична. Това е жалко. Операта... Пепеляшка от моето детство без мишоците и тиквата и не знам, по-постна ми се струва. Ми... Но може би по-фокусирана около поучителния елемент. Това е малко с тиквата, е по-Дисни. Шарл Перо е предвидил, че някой ден Уолт Дисни, неговата компания, могат да направят великолепна анимация, която да изхрани въображението на поколения от деца. Ами тя... Сега операта все пак е таргетира малко по-възрастна аудитория, но затова предполагам, че не е искал да включи. Сигурно, Русини. Сигурно, да. Поучителната част е останала. Магическите елементи. Операта се казва, ако правилно го произнасям на италиански, La Cenerentola, което мисля, че е точно на пепеляшка. Ченере трябва да е пепел на италиански. Порта Ченере е пепелник. Да, да. Да. Идеята с пепелта е така, аз доста време, всъщност много наскоро почнах да асоциирам с буквално с пепел цялата история. И препратката е доста интересна, да. Но толкова за тиквата пепеляшка, няма много какво друго, освен тази метафора там. Ти какво беше споменал за литературата? Още... Добре, айде. Щом се на литература. Хелоуин, не, не, не. Аз Хелоуин, всички знаем какво е Хелоуин, но там има интересни неща, които подозирам, че много хора не са чували, затова може да ги разкажем. Обаче, айде, като сме на литературата, мисля да ти прочета нещо съвсем кратичко, да ми кажеш дали знаеш откъде е, защото на мен това ми е един от първите сблъсци с тиквата като символ на злото, един вид. Така, ето как започва текста. В една лунна майска нощ някой тихо почуква на вратата. Надигаш глава и се ослушваш. Наоколо е тихо, само шепотът на младите листа долита през отворения прозорец. Сигурно е сън, решаваш ти. Кой ли ще дойде посред нощ чак до твоята малка колиба, укрита сред горските дебри? Но ето, че почукването се повтаря. И преди да се упомниш, право през дебелата дъбова врата преминава стройна светеща фигура. Познаваш я веднага. Това е твоята добра приятелка, царицата на горските самодиви. Добър вечер, тихо поздравява тя. Кой поздравява приятелите си, така? Може би някой. Добър вечер, отвръщаш ти, явно тя. Да. Добър вечер, отвръщаш ти и разтъркваш очи, като се питаш защо ли е дошла в този късен час. Лъчистото ѝ лице изглежда огрижено и печално. Търся помощ, отвръща гостенката на изречения ти въпрос. Страшна беда е сполетяла гората. Преди няколко дни тиквеняк първи, цар на таласъмите, заключи водите на всички горски извори. Ако някой не се пребори с него, скоро всичко наоколо ще се превърне в пустиня. И така започва приключението ти в замъкът на таласъмите.
на Любомир Николов, който публикува под псевдонима Колин Лоланбъри в тия години. Това е първата книга игра, която съм играл аз като дете, която майка ми ме четеше и може би дори първопричинителя на моята любов към книгите, именно играенето отново и отново, епизод след епизод, ден след ден, на приключенията покрай първо Замъка на Таласамите, а после и много други такива книги и игри. А т.е. там Лоши е, как каза, че се казва? Цар Тиквеняк. Цар Тиквеняк. По-нататък има и наследник, който, да. Това е много яка препратка. Но е готина. Нали, той е Тиквеняк, тук, като че ли в друг смисъл се употребява. Няма се предвид, че просто е тиквеник, някакъв тиквеняк, нали там. Тиквеник, както казваме понякога, нали? Както казваме някои... тиквеник понякога, точно, точно. Хубава е обида, сега ще да кажа, освен, че е традиционно българско ястие, и много хубава обида да кажеш някакво, че е тиквеник. Да, дали в Замбия се обиждат на чиблабо или нещо такова, няма значение. Да. Та, ето откъде може би идва част от моята позиция против тиквите. От този цар Тиквеняк, дето беше истински злодей в детството ми. Това абсолютно вече много добре обяснява всичко. Нали? Ми добре, тъй наречения Jack O'Lantern или така добре познатия ни фенер от издълбана тиква, който някои свързват с... Всъщност всички свързват с Хелоуин, някои може би свързват с конника без глава, говорейки си за литература. Без тиква. Той също. Конника с тиква, но без глава. Да, това също е интересна препратка, че главата е тиква, ще се върна на нея малко по-късно, като ти покажа нещо, което още на място, където намираме тикви глави, заместени една с друга. Но знаеш ли каква е всъщност историята покрай използването на тея фенери? Предполагам, че това е което искаше да кажеш. От там ти дойде идеята да си говорим за Хелоуин и тиквите. Да, ами аз исках да спомена първо това, че както може би е сънатно известно, Хелоуин произхожда от Ирландия. По-скоро от келтите. Те не са били само в Ирландия. Даже те май по-късно дед в Ирландия, но се смята, че от келтите в Ирландия тръгва и така стига до САЩ в някакъв момент. То са ирландците. И, и се разпространява в последствие. Между другото, аз точно тази седмица се върнах, бях малко в Ирландия. Там вече почват да се подготвят за Хелоуин. Ага. На хората се слагат по градинките, защото има доста къщи като цяло. Не живеят толкова боквен много места. Да. Имат малки градинки и слагат такива, продават в Лидъл дори май. Не, може би не само в Лидъл, но в Лидъл сигурно си има много голяма секция с Хелоуин неща. На скелети, така част от скелети. Ага. Да сложиш с едно ръцете и краката на ръчи места, се едно излиза от почвата скелет. И, или пък си пише на прозорците с червена боя keep out. Нали, да, да. То е голяма такива работа там. В смисъл, така, харесват си го. Харесват си го и сега, да. И се кефят и децата ходят да събират как се каже, trick or treat. Лакомство. Лакомство, да, точно така. Номер или лакомство беше в детството ми и преводъл Goosebumps, примерно, или някое друго такова детско филмче. И така, не е, нали, на всяка къща или на всяка сграда, но определено много, на много места се вижда. И не само, нали, децата го, хората цяло го приемат като приятно така разпускащо, може би да се нарисува с червено подобна кръв на прозореца, keep out, да, или нещо друго, но го правят и възрастни хора. И изглежда доста всъщност готино, че има така някакъв, няколко дни, в които сякаш просто не са толкова сериозни хората, дали? Дори възрастните имам предвид. Защото, нали, го свързваме по-скоро в България с като юношески някакъв празник. Да, не аз, празник, като, нали? Аз като дете предимно се обличах в такива костюми, то даже не в цялото ни детство, защото то не беше толкова маркирано от тая традиция, но случвало се няколко пъти да си обличам костюми. Да. Случва ми се и напоследък, между другото, последните години, като има хубави тематични партита някъде. Точно това, тази идея е дори по-големите да просто да се отпуснат малко да се полегавят. Мисля, че да не са сериозни. Ти участвал ли си в... Не съм. Никога. А, тоест, може би съм обличал някакви костюми в някакви ясна някакви партията, обаче от по-давна и не е било свързано с Хелоуин. А, не, може да е. Не мога да се сетя много в момента. Така на импромптю. Но, искам да спомена, че в Ирландия като цяло хората си го отбелязват по различни начини сега. Но нещо, което ми направи много интересно впечатление, че в началото са рязали не тикви, а ряпа.
Ряпа, да. И изглежда много зловещо, между другото. Тук имаме една снимка на... Ако някой не иска да вижда зловещи снимки на ряпа, да, да се отвори очи. Но е така изглежда. Мисля, че има доста по-силен ефект. Ако го видя, дори с големината на ряпа, ако видя нещо такова, да се задава към мен в нощта, ще избягам крещейки, признавам си, доста е зловещо. И така, това първите изрязани плодове, т.е. то не е плод в случая, но зеленчуци, растения са били ряпа, а не тиква. Но пак идеята е била същата режа. Като за свещичка, нали? Нещо такова, защото той е доста по-малко. Предполагам, че пламъчето, което се слага вътре, е някаква свеща. Ми, може да са имали, както сега има 1000 кг, тихо, може да са имали и те големи. Добре, така. 6 кг репички. Но така, и историята, т.е. легенда, происхода на Хелуин се смята, че е свързан с древен келтски ирландски фестивал, наречен, ако правилно го произнасям, Самхайн. Може би не се произнася така, но се пише така. Аз с ирландския тотално нямам... Там едно се пише, второ изглежда, да, трето се чете. Да, но да, този фестивал. Ами на латиница е написан като Самхайн. Който е бил свързан с както много древни фестивали, сезоните, природата, плодородие, може би дори малко, и не до всъщност до голяма степен с отвъдния свят, както свързваме, нали, все свети, както казваме, да, след като вече може би бива леко приобщен към християнството празника, т.е. фестивала. Сауин или Самайн, това са двете Самайн, да, Самайн може би е по-естествено, извинявам се. Самайн звучи като по... Но и Сауин в произношението, така го изкарва на английски. Да. С този фестивал са почитали от една страна смята на сезоните, от друга страна този период преди зимата се го гледали и той ни сега по някакъв начин се усеща като, както преди няколко години говорихме, лиминален период. Да. Имахме един епизод преди за лиминални неща покрай, не мога се, Vaporwave ли беше, но така, лиминален някъде на границата, али между случая зимата и незимата, можем направо да кажем, което някак се препраща и към естествено връзката с природата и замирането и раждането и прочее, към границата между живите и мъртвите, да, или света на живите и мъртвите. Та, покрай това идва тази идея, че ако не се лъжа, хората празнуват в кавички, нали, заедно с починалите и съответно цялото ядене и пиене по някакъв начин е не само за хората, които го правят в този момент, ами за... Но и тия, които вече тези, не които могат да го правят. Което мисля, че в повечето такива сходни празници, както при нас, как беше? Заговезен ли беше? Ако не се лъжа... Признавам, че това има... Тук съм много гол. Българския празник християн, той не е, може би, цяло християнски, но приобщен, където почитаме и ние починалите. Май не беше заговезен. Така да бягаме, извинявам се, но имаме и ние, имаме в повечето култури такива празници, в които се почитат мъртвите. И те много често, нали, са свързани пак с някакво ядене и пиене, което на първ поглед е контраинтуитивно, обаче всъщност има тази връзка, тази, нали, символика на това, че тази гощавка е и за починалите. Примерно в Япония е Обон, този празник, Обон, така се казва, той е лятото. И там смятат, че мъртвите за 1-2 дни някъде идват в света на живите. Да. При нас не... това е задушница по-скоро. Точка, задушница. А заговезни май беше това с прошката, халвата и прошката, да, и там тия всичките неща. Да. Задушница, точно така. За духовете. За духовете, да. За душата, за душите. И да, то всъщност не е толкова зловещо. Те не идват при нас да ни унищожат или да ни изядат или така нататък. Слава Богу. Защото са много повече, не за друго. Но се запазва тази символика по някакъв начин, покрай и Хелуин по нея все свети. За историята на Джак
Да, всъщност да казва Jack O'Lantern на английски, този фенер. И Lantern име, да. Е ясно откъде е. О, ясно, да. Ирландия. Окей, но кой е Джак? Това е големия въпрос. Май е бил скрън за малко. Стиснат. Стиснат е Джак, да. Ами, мисля, че има легенда за така наречен Stingy Jack. Не знам на български дали е преверено стиснатия Джак, скрънзата и така нататък. Древна ирландска легенда за някакъв не много приятен момък на име Джак, който нещо имал взема надаване с дявола, пъта се да го прецака. Иска като... да прецака дявола. Да, ами поканям го първо да, да пие с него, обаче после го така натирил той да плати всичко, дявола да плати за пиенето, и му предложил дявола да се трансформира, да се превърне в монета. Аха. Той самия. А ние както знаем, той може да се превъплащава. Да, се превъплати в монета, за да плати с нея. Да. И Джак предложил на дявола, доколкото разбирам от историята, своята душа, за да го направи това дявола, защото имал, може би... нямам пари, но имам душа. Може би бил пиян или... Да. Или се опита да го избъжа. Може би го е предложил, обаче не е искал реално. И така, така и става, също когато дявола го прави и се превръща в монета, Джак си го прибира в джоба заедно с сребрен кръст. А, страхотно. От което му пречи уж тази, всъщност, част вече може би е по-нова, не знам доколко. Историята звучи като по-скоро след християнството, все пак с дявола. Нали? По всяка вероятност. Мисля, че Джак пияницата и скрънзата Джак принадлежи на епохата след християнството. Не е задължително. Да, но... да, е имало. Да. Но така, Джак прибира дявола монета в джоба си с един кръст и така той не може да се превърне обратно в истинското си тяло. И в някакъв момент мина някакво време, обаче и Джак решава най-накрая да освободи дявола, обаче се разбира с него да не го пипа, да не го занимава. Нали? Ще го пусне, обаче той да не го занимава. Дявола да не занимава Джак. Аха. И да не се да не опитва да му вземе душата все пак в крайна сметка. Тоест да не го прибира фала. И ами да, да. И така, нали, дявола не го занимава там 10 години, обаче след 10 години така ми бъл оговорката май, 10 години да не се занимават. И след 10 години дявол го намира пак. Лоша оговорка, трябва е за винаги да се оговори. И му иска, душата, нали? Да. И Джак обаче отново го успява да го измами, като го моля да му даде ябълка от някакво дърво наблизо, за да си хапнат нея като последен така вкус от земния свят. Това е типичен мотив също. Последната гощавка на осъдения. Да, и дявола се качва на дървото. Той е дявол някакъв много наивен, ама както и да е. Той би трябвало обратното, но така, в тази история е така. И дявол се качва, почва с катера по дървото, обаче Джак издълбава бързо един кръст на стеблото, страхората на дървото. И дявол не може да слезе. И не може да слезе дявол. И Джак пак и така кара дявола, измамва го да се откаже от искането си да му взема душата, за да го пусне, и дявола се съгласява, защото какво прави дявол. Обаче в някакъв момент Джак умира най-накрая, за дявола може би. Да. И когато вече душата му отива в към рая тръгва, Свети Пътър решава, че не може да му, защото е бил някакъв много голям скрънза и не е бил много приятен явно. Очевидно неприятен тип, нали? Пияница, лъжец, измамник. И му заповядва отива в ада. Не го пуска в рая. Ех. Обаче като отива в ада, дявол пък този път той не го пуска, защото нали, защото има сделка. Си има... Нали, той не може да му прибира душата, ще трябва да го остави на мира. Не му се кеф, че толкова пъти го е измамил явно. И не го пуска пък в ада и го обрича един вид да обикаля земния свят. Аха. Под формата на така, така тиква светеща. Но да, всъщност това е малко по-нататък. Джак се паникьосва и почва да обикаля
Тоест той остава завинаги затворен в нищото между рая и яда. На земния свят остава. Това даже май не е читалището, а просто някъде просто между... на земята. Ами между рая и яда, да. Ага. Okay. И пита дявола да му помогне. И дявола решава да му хвърли така бучка жар от ада, за да може да си проправя път, защото е много тъмно между ада и рая. Добре. За да може да вижда, му хвърля една бучка жар. Тук мотива за вечния огън ли се появява? Тази бучка жар, която може би не угасва никога. По-скоро за свещата тика, нали, вътре слагаме свещата най-често. Това да. Но да, може би има и... Ама вече много обаче е обречен огън. Да. Джак слага жарта в парчето жар в ряпа, която издълбава. И се носи с себе си, докато обикаля по земята вече. Тоест, не, нали, тук вече се споменава не някакъв междинен мрачен свят. Тоест, той може да приема, че земята обаче той не може да вижда в началото там. Mm-hmm. И тиквата му помага да вижда и с нея обикаля и земята. И така, това е края на историята. И това само доказва, че какво е затворено в тиквата? Адския огън, огъня на злото и следователно тиквата трябва да бъде унищожена. Но все пак дявола му помага с този огън. Той ако не може да вижда човека, Джак, така, какво ще прави? Щеше да бъде напълно изгубен. А сега се разхожда с най-зловещия фенер, който може да си представиш. Ако е като тия репи, които показахме преди малко. С пръзвежите се батерии дяволски. Да, дяволски вече. На мен, между другото, този финал на историята ми напомни за Sleepy Hollow малко, но да си призная, не се също много детайли от историята. Там имаше един призрак, нали, който обикаляше и ми напълни по някакъв начин на този Джак, който обикаля по земята, като вече обречен дух. Да. Но не съм сигурен дали има препратка реално към Хелоуин в историята за Sleepy Hollow. Вашингтон Ирвинг е писал, да. И това, което си спомням обаче, е, че ти си гледал филма, предполагам. Джони Деп. Филм беше много... Нали така, той играше във филма. Мрачна приказка, така. Като приказка. Но това, което си спомням е, че Sleepy Hollow като текст е доста по-различен, особено по отношение на очертане на персонажите, отколкото филмовата адаптация. Може би трябва, за догодишния, за догодина, за Хелоуин, може да направим един епизод за хелоуински адаптации, примерно, и да видим, да сравним малко как изглежда. Спомни си, че Икабод Крейн, който ни е главният персонаж там, има наистина... Много яко име, между другото. Страхотно име, да. Има различна мотивация и като цяло е различен като характер в адаптацията и съответно в текста на Вашингтон Ирвинг. Да. Аз като спомня, извиня, че да прекъсвам нещо интересно за происхода, вече за по-практичния происход на обичая. Да. Ирландска с Хелоуин. Има теория, че този пламък, който го носим в тиквите, е бил вдъхновен от така наречените буждаещи пламъци, или на английски, ако не се лъжа, това се казва Willow the Wisp. Willow the Wisp, да. Които май най-често се виждат над блата, но е някакъв став... Мисля, че дори не е... Дали не сме го обсъждали преди, не мога да сета, но мисля, че не е много ясно точно как се образуват, но се вижда като сияние. Леко сияние, да, над някакви блата. И така. Тоест изглежда точно като някакви призрачни светлини. Аз може би Willow the Wisp така би го превел. Мисля, че на латински е Ignis Fatuus, за майен пламък, така според българската Википедия. Но това е просто за откъде практически идва... Да. Какво са виждали хората, което да ги потикне да по някакъв начин. Нещо, то най-често са странни неща, които те не могат да си обяснят, нали, и ги им поставят някакво впечатление. Така, то може би това дори такъв блясък. Аз не съм виждал в интерес на истината, защото не съм ходил по блатни места нощно време, но може би такъв блясък напомня именно на някой, който ходи с малка приглушена светлина в нощта на места, където не би трябвало хора да се разхождат. Да, представяш си колко е зловещо.
Особено колко е било зловещо преди, в един свят, в който много по-малко се е знаело и много повече се е вярвало просто на някакви неща и в някакви неща. Да, и понеже как, тези светлини са сияния са се виждали често на близо до блата, имало реална опасност човек да, ако тръгне да ги следва, да падне в някакво блато и да не може да излезе и да се отдави. Така че тук ето вече един малко по-реален страшен момент, свързан с историята. Но и естествената връзка между тази светлинка, така да го кажем, и да, душата на Джак. И така за Хелоуин и происхода на Хелоуин. Много интересна история, наистина. Обичая с лакмуствата, мисля, че от преди по-малко стотина години, някъде средата на 20 век в САЩ, май поне по информацията, която намерих, тръгва, но има някакви така препратки, че все пак са си разменили неща в миналото и съответно средновековето също пак храна, нали, ядене или пиене. Но както знаем сега, по-настоящем този ритуал е толкова жив, защото е изключителна машина за печатане на пари в глобален мащаб, напуснал територията на Ирландия и на Съединените щати отдавна и превърнал се в някаква, дори бих казал, световна традиция, щом има Хелоуин партиите и щом на моята врата са чукали младежи от квартала, които най-вече от входа или от блока ни като цяло, които се надяват да бъдат почерпени на Хелоуин. Бях студент, когато за първи път се случи това. Да, ползвам хората така да си вземат някакво лакомство или да изиграят някой, но интересно, че има данни, че още около 1000-та година, хилядната година, как се казва на български? Хилядната година. Да. Хилядната година след Христа. Църквата може би пак в Англия, Ирландия някъде, този, нали, район, обявява 2 ноември за Деня на Всесветии. И тогава много бедни хора започнали да чукат по къщите на по-богатите, да, за да ги питат за някакви хапвания, така лакомства. Замяна на това те да се молят за техните, за душите на техните мърт починали предци по-скоро. Което са го наричали, което се нарича с много готната на английски дума souling, като не знам добър как го преведем, глагол от душа. Да. Souling. Душене не върви много. Душуване. Душуване, да, е добър, добра да, идея. И така, там в някакъв момент вече е доста по-късно, децата почнали да го правят същото нещо. И още по-късно, всъщност, това да се го прави в началото без да се маскират, да, още по-късно почва да го съчетават маскиране заедно с лакомствата. И така. Добре. Аз бих направил тук една стъпка да отидем към репрезентацията, представянето на тиквите в изкуството. Да. И може би ще те подканя да разкажеш ти повече, защото аз знам много малко, но когато някой ми каже тиква и изобразително изкуство, на мен първата ми връзка е японската, тя е творец, японският творец, може би трябва да, да наречем, Яйой Кусама, с нейните тикви с точки, и не само тикви с точки, като цяло нейните точки, но мисля, че никога не съм виждал друг художник, който толкова много да харесва тиквите. Това, което знам за нея, е, че тя е отраснала в Япония, родена е, мисля, че края на 20-те или началото, да, на 30-те, да, години. И тоест, е жива, между другото. Гони 100 години, да, абсолютно. И
че в имението, къщата, в което е отрасна, нали, имало е градина с най-различни растения. Тиквите винаги, тя самата казва, че тиквите винаги са и се стрували привлекателни по някакъв странен и мистериозен начин. И всичко това, което тя рисува, може би, ако можем да пуснем тук една молба, тикви на Яйой Косама, пардон. Да, имаме... Имаме, нали? Имаме, тази една голяма тиква... Това е, може би, най-известната и тиква... Остров Наошима, ако не се лъжа, ли беше някъде в Япония. Когато преди няколко години някакъв вятър или вълна я беше отнесъл нещо, да, и после я възстановиха. Ама не съм сигурен дали възстановиха оригиналната или не, но такива тикви, включително тя рисува много тикви, защото не се занимава и с изобразително изкуство. А това, което виждаме сега, е една стая с огледала и скулптура на тикви вътре, която изглежда безкрайно. Тя е една от поредицата на Яйой Косама с безкрайни, стаите с безкрайни огледала или безкрайни стаи, ако не се лъжа, се казвах. Да, тя... Не, стаи с огледала. Да, има много такива стаи с огледала. Мисля, че по двата начина ги наричат. Тя казва, че винаги са и били много интересни, че са я привличали, че ги виждат тия точки, че по някакъв начин тиквата и се вижда интересна, любопитна и мистериозна. Тук виждаме една друга стая пък, която е със същите мотиви, обаче няма скулптура на тиква вътре, но изглежда със същите шарки и посредата има огледало, което обаче отразява абсолютно същите шарки от стените, което насочва до някъде към една от нейните идеи, поне според самата нея, освен всичко, защо ги прави тези неща. Те по някакъв начин са свързани, както се спомена, тиквите имат важна роля в нейното детство, но и като цяло тя през тях явно така размишлява за различни неща и има такъв малко по-психеделичен момент. Естествено, то се вижда, усеща се от самите визии. Доста от тези неща ги прави, ако не се лъжа, след 70-те години, може би дори 60-те години. И тя първо, нали, този психеделичен момент, насочен към контекста, не е много странен тогава. Да. Макар че те се възраждат като популярност наскоро, сякаш. Отделно това тя твърди, че тя споделя, че по някакъв начин с тези инсталации, тези големи стаи, така скажу, които влизат хората, по някакъв начин ги тя кара зрителите да стана част от нейния свят. Да. Да почнат да виждат нещата по някакъв начин близък до този, по който тя ги вижда, усеща, но естествено, нали, много абстрактно. Това е идеята на стаите, по нея, и по някакъв начин през тиквите да влезе в нейната глава и огледалата в тези стаи. Тя продължава да прави, тя има и други стаи с огледала, не само с тикви, но тези са май най-известните. И мисля, че продължава пред няколко години, ако не се лъжа, последната стая, която има с цветя обаче. Май с тикви не е правила нещо последните 7-8, поне, ако не е повече години, не съм сигурен. Но да, популярна съм. Мисля, че преди няколко години в Токио отвориха музеи за нейното изкуство. Да. И препоръчваме, ако някой се озове в Токио, да погледне и да даде отзиви. Аз не съм го посещавал. Много бих се радвал да се озова там, но няма да е случайно. Ами, аз покрай връзката с Япония исках да спомена за едно по-странична употреба на тиквите в изкуството. Даже бих го нарекал пак изкуство, но в случая става въпрос за дрехи. Дрехи. И шарки на японски плат. Или, да. Може да не са само кимона, но да кажем кимона. Имаме една снимка и на един такъв плат с тикви, с кратуни на него по-скоро. Кратуните са доста ключови в японския фолклор. Много красиво изглежда. Изглеждат много случайно нахвърляни. Това е интересно. Неподредени някакси. Да, да. Нещо интересно е, пак, доста японски, не доста, като цяло японските родове в миналото са имали емблеми, да, техни, наричат се камон. Доста от тях са свързани с цветя, с хризантемата, е много известно. Май беше на Токугава, но може и да бъркам. Но
са смятали, поне според Джон Дауър, който има книга The Element, елементите на японския дизайн, The Elements of Japanese Design, че той твърди, че не са използвали много кратуни в традиционните семейни такива родови емблеми, защото са използвали за контейнер, като контейнери за алкохол, което се свързвало с нещо по-скоро негативно, неприлични, по-скоро. Неприлично, да. Но въпреки това, Тойотоми Хидеоши, известен японски полководец и един от тримата така обединители на Япония, заедно с Ода Нобунага и Токугава Иясо, въпреки това, кое е използвал кратуни, то се чина на български малко по-смешно, отколкото реално е, говоря за растението все пак. Е, кратуна също кратунка, като тиква, отива за глава. Кратунки. Да, ги е използвал в негови знамена, ако не се лъжа, но не успях да намеря добър изображение на тях. И отделно това, пак за докато сме на японската тема, попаднах на едно много интересно изображение на смъртта на Буда, на Шакемуни Буда, може би пак не го произнасям правилно, където той е легнал по принцип Буда, но в някои изображения се изобразява като легнала кратуна. И около него са хора, животни, най-различни, така, живите същества, отиват да го почитат. Това е доста интересен символизъм. Мен ми е любопитно на изток как гледат на тиквата, защото ние тук имаме все пак някаква западна перспектива за символизма, който стои зад нея. Тиквата е голяма, тиквата е питателна, тиквата има много семена, така че плодородието е веднага нещото, с което я свързваме. И тя се употребява в нашата култура като символ на плодородието. Да. Употребява се и като защитен символ. Тиквата, ето от типа на тези фенери, джак-о-лантърн и други, които от една страна извикват асоциацията с някаква зловещина, но в същото време се използват и за да пазят домовете от зли духове или от някакви други атаки от свръхестествени същества, които не мислят доброто на обитателите на къщите. Така че тя много пряко е свързана в европейската култура тиквата с плодородието, защитата, нарастването, нали, включително. Аз ще спомена след мъничко, ама ако искаш за Япония, може да разкажеш още нещо за един римски бог, който е свързан с плодородието и при когото срещаме тиквата в изкуството на един италиански художник от Ренесанса. Да, ами за да завтворя за Япония темата в такъв случай, може да споменем още, че поради до някъде забавната си форма, така обла изкривена леко, има някакъв хумористичен елемент също. И като цяло да, може да се срещне като символ на късмет, позитивни емоции като цяло. И може би това е причина Хидеоши, както по-рано споменахме, в крайна сметка да е използвал кратуни в негови знамена, такива, кажи, бойни знамена. Бойни знамена, да. Шакаш военни. Хидеоши беше този, който започва като простичък войник и лека по лека се издига и практически в някакъв момент е предводител на цяла Япония, нали? Така, да, затова да, казваш и от обединители. Ами, за него да. Имаше някаква книга преведена, Тайко, ако не се лъжа, се казваше. Мисля, че е за него. Чел, тя не беше ли пак от този, как се казваше, на шогун автора? Не, от Джеймс Клавел. Не, okay, от японски автор е, обаче, да ти кажа, аз много отдавна съм я виждал и не мога да се сетя как му е името на автора. Със сигурност от японски автори е превеждана. Ами да, значи, реалната история с Хидеоши, той е бил беден, но в някакъв момент се издига в редиците на Ода Нобунага, който е бил най-могъщия феодал, даймио местен, да, в края на 16 век. Но бива предаден Нобунага. Злият предател. Умира. Акечи Мицухиде. Точно така. И Хидеоши отмъщава за него, побеждава предателите и на практика продължава неговото дело да
те не са искали от някакви супер добри, така, как сега сме разделени, дайте да се съберем сигурно. В едно, искали се просто да контролират. Искам да съм шефа повече, на всичко, давай. Япония, да. Включително и Хидеоши се смята, че успява да обедини всички провинции. Под или... него. Ами като по-скоро всички други феодали, които са имали някаква релевантност. Така да кажем, но те са контролирали провинции. Да. Отново, обаче, т.е. не отново, трябва да споменем, че големи части от съвременна Япония не са били много релевантни в този момент. Но северната най-вече, Хокайдо и Окинава, южните острови, да. И не само Хокайдо, дали по-северната част от остров Хоншу, основния, не са били чак толкова заселени. Тези действия повечето се развиват в по-централната част на Япония. И така, и понеже Хидеоши има скромен произход, но все пак се издига, може би това обяснява по някакъв начин неговото несъобразяване с тези билото обичаи или суеверия да не слагат, да не използват кратуни на емблеми, родови японците, благородниците. Но е много подходящо, че някой, който няма по принцип така знатен произход, е този, който си позволява да слага тия по-вулгарни, ако може да се каже, кратуни. Да си позволява да ги слага по знаменаци, вместо нали, красивите, подредени, цветни мотиви, да речем, които често се срещат, което казват и хризантемата. Да. Ами не, той по друга страна е ценял изкуството, може би по някакъв по-вулгарен начин, колкото други. Не мога да кажа много специфично, но се смята, че има принос така към популяризирането на чайната церемония, например. Да. Макар, че също така се смята, че Сенно Рикю най-ключовата фигура в история, в развиването на, на чайната церемония, умира заради Хидеоши. Заради него. Някакъв начин. Ами мисля, че имаше някаква разпър между тях и не мога да се сетя в момента, ще объркам, така че само оставям като бележка, да, че има някаква връзка смъртта на Сенно Рикю с Хидеоши. Дали го заточва някъде или нарежда нещо да... Не мисля, че не нарежда да го екзекутират, но по някакъв начин има връзка с смъртта му, ако не се лъжи. Да. И така, за Япония. Аз преди да бих искал само едно дребно нещо за Африка да спомена преди да ти върна думата. Любопитно е, кажи. И то е за това, че в Африка се оказва, че има много... То не само в Африка, в Япония и на всякъде по света има древни обичаи, свързани с гадаене. Да. Но попаднах на един интересен пример за това как кратуни са ползвани в Африка. Тиквомантия някаква. Тиквомантия. За гадаене. В Камерун, мисля, че това е по на един бюлетин на Харвард, който после ще... Харвардския университет, който после ще добавим към бележките. Казва се Капсики или Капшики. Пак на латиница го чета. От северо-западен Камерун. Нарязване са части от кратунка, може би сухи се представям по-скоро, но пак, все пак от кратунка, които са били маркирани по определен начин, слагани са в контейнер, в който е слаган също и рак, вземен рак. И след това, след 15 минути, се остава рака да ги вътре да ги затваря се, остава се той да ги по някакъв начин размести, каквото се иска да прави. Отваря се и начинът, по който те са подредени вътре, определя за гадателите някакви неща. Много любопитна традиция. Имаме една снимка тук на подобен обичай, само че с паяк, който е в друга части на май пак в Камерун. Но представете си нещо такова, само че с рак. Така изглежда. Много интересни на методи за гадане. Те може би всички методи за гадане са по-малко и много странни просто. Но да.
Звучи една идея по-екзотично и в този смисъл по-интересно от просто хвърляне на боб и гледане на отайка от кафе, нали? Да. Които тук при нас пък са традиционните, разбирам. Защото, между другото, може да направим един, знаеш, може да направим един епизод за гадателството, защото има някакви много изчанчени, да. Точно е думата за гледане на огън, гледане на вода, т.е. там различни субстанции се използват, за да се правят предсказания. Може би трябва да си намерим някой гост, специалист от канал, какво беше, TV 1000, 2000, имаше някакъв канал, който има хиляди в него и в него се помещават ясновици. TV 1000 ли беше канала с ясновици? Или канал 2000 и нещо? Мисля, че са много тези канали. Окей. Това е определено, както нали, слушате, вероятно разбирате, че не сме, не ни е точно темата, в която имаме особена експертиза. Затова аз връщам към една много любопитна случка, която връзва няколко неща и тиквите в цялото това. И това е едно пътуване, което направих миналата година, януари 2023 година, до Милано, където не съм ходил, аз северна, т.е. не бях ходил към ония момент, вече съм. Северна Италия изобщо не бях ходил и си казах, окей, има една много интересна изложба на Иеронимус Бош. Точно в центъра на Милано, до Миланската катедрала се помещава галерията и не само звучеше интересно, оказа се наистина страхотно за 3 дни. Беше пътуването с идеята специално да отида, да разгледам тая изложба, да се помотая малко в Милано и после да се прибера на време за работната седмица. Там съвсем по случайност на улиците, защото един доста жив град с страхотна култура, се сблъсках с Яйои Кусама, по-точно с една нейна инсталация. Макар, че нямаше нищо общо с тикви, а с характерните за нея полка точки, тези големи точки, които тя употребява, включително за да покрива, както видяхме, нали, не само на картини и не само на някакви скулптури на тикви, ами и цели стаи, може би дори сгради, да. А съм виждал и хора. Има едни от 60-те или от 70-те години, такива някакви странни хипи сватби, които е правила на хора с маски на животни, чието тела също са покрити с някакви символи, така че една инсталация имаше, много любопитна, обаче това, което е интересно и което ни връзва темата е, че на изложбата на Бош, тя не беше само на Иеронимус Бош, беше Иеронимус Бош и последователи и така нататък, в последната зала в галерията имаше тъй наречения Cabinet of Curiosities, една цяла стая посветена на стаите, в които са били събирани чудновати предмети. Един от чудноватите предмети, който беше изложен там, е един страхотен портрет. Ще помоля да го покажем. Това е на Джузепе Арчимболдо Вертумнус. Един римски бог на плодородието. Всъщност портрет на император Рудолф II. Ето това е. Сигурен съм, че всички са го виждали. Много готин пич, нали? Целият направен от цветя, плодове и зеленчуци. Ето това беше последното нещо, което виждаш преди изхода на практика, изложена тая картина. И когато говорим за изкуство и тикви, нали, когато се чудих за какво може да си говорим евентуално в този епизод, първото нещо, което ми изникна, именно това изображение. Сега, когато бях ученик и за първи път го видях, то ми струваше, както вероятно би се видял и на много хора, доста абсурдно. Ще кажеш, някакъв абсолютно изчаткал тип, това е края на 16 век, нали, предлага този портрет на императора. Аз съм сигурен императора, как точно е реагирал, като си видял портрета. Нали, знаем, че Арчимболдо не е умрял скоро след като е представил портрета си. И също така, като така се поразчетох малко повече за него, видях, че всъщност има различни интерпретации на това как може да бъде прият този портрет. Тоест, дали може да бъде прият като някаква форма на хумористична репрезентация или напротив, просто тук с характерния стил на автора трябва да се съобразим, защото ще покажем след малко още една от неговите картини.
трябва да имаме предвид, че той е показал едно максимално уважение. Примерно една много интересна интерпретация, която на мен лично много ми допадна, е, че когато се вгледаме в портрета, сега в момента аз съм си го отворил тук на екрана също и го гледам, и се види точно какви плодове и зеленчуци са употребени за, и цветя също, са употребени за да се формира облика на императора, веднага се забелязва, че има култури, които са характерни за Европа, но има култури, които са характерни за Америка. Например, за ухото му е избрана царевица, която към този момент в Европа е имало само единствено след като е дошла от в кавички покоряването, айде достигането до американските брегове. И интерпретацията е много положителна и тя е в посока на това, че художника всъщност е искал да изрази колко много се разпростира властта на този свещен римски император, защото той е бил император на свещената Римска империя в ония момент, като покрива включително, нали, освен познатите ни територии, в които има круши, грозде, жито и така нататък, и някакви територии, които са нови територии. Тоест, той е толкова велик, че неговата власт се простира дори до новите земи, най-скоро откритите, защото тия земи са били открити преди буквално под 100 години към момента, когато той рисува портрета. Тиквата. Нали, къде идва тиквата в цялото нещо? Ми на две места. Първото от тях е в гръдния кош, там където потенциално може да кажем, че се намира сърцето на императора, което, както виждаме, е една гигантска тиква. Поне на мен ми прилича на тиква, мисля, че нямаме тук толкова свобода на интерпретация. Тоест, неговото благодатно сърце, нали, казахме тиквата, все пак означава някакво плодородие, означава берекет, означава, че ще има почерпка за всички си. Една доста сериозна голяма тиква, виждаме, тук съпоставена с всякакви други плодове. Крупна, сериозна тиква. Сега не е колко беше 1200 кг тиква, но така пак доста голяма тиква. И другото място, където е тиквата и справо може да се използва израза тиква за глава, е по средата на челото му, поне на мен това нещо ми прилича на също на тиква. Тоест тиквата и там където е мозъка, там където му е челото, там където е основната част от главата. И едва ли иска да го обиди, да му кажа, не, страшната ти тиква там си еди какъв си, а просто отново може би е намеквал, че императора е богат на идеи, те се развиват плодородно в неговото съзнание и че като цяло е явно много интелигентен и много готин. Крупна работа, като са крупен плод, така, да. За най-големите важни части от императора го ползва. Да, но със сигурност, да, за сърцето и за мозъка, нали, като си мислиш сърце и мозък, това си е класиката на важните органи в човешкото тяло. Да. Без сърце и без мозък не става. Въпреки че някой би казал, много хора се справят без мозък някак си в живота, нали? В преносен смисъл. Там да, без един бъбрък става, ама без едно сърце за къде си? Няма за къде. Да. Та така, много, много готина картина, или много впечатляваща на живо, и със сигурно за първи път я погледнах с различни очи сега, а не в тинейджерските години, в които много се подигравах на този стил. Той изобщо не ми харесваше. Сега го намирам за наистина интересен. И още повече, когато се ситуира във времето си. Аз бих се радвал да направим един епизод и за Йеронимус Бош, защото в години, в които тук в цяла Европа артистите, художниците, скулпторите изобщо са били заети да възхваляват някакви идеални пропорции на човешкото тяло и разни библейски сюжети и така нататък, той е рисувал летящи охлюви, които се дуелират в небето, докато някакви кули от неща рухват, докато някой ги дуи, нали, вътре някакви странни хора, които им случват ужасно странни неща. Всъщност тази картина, неизвестна обаче като просто портрета на императора, нали, на Рудолф II, а известна като Вертумнус, Вертумн, който е едно римско божество на плодородието. И за него имаме готина история от Овидий. В Метаморфози на Овидий се разказва за историята на Вертумн, който бил много влюбен в Помона, една жена, която пък млада, красива, нали, там типичен такъв сюжет от митологията. Бога, който е безнадежно влюбен в някаква смъртна, която притежава определени високи качества. В случая високите и качества са, че тя много се грижала за градините си,
и градините и били страхотни, но се заключвала отвътре, за да може да не и досаждат разни мъже. И той много пъти се преобразявал като косач, като не знам си какво, опитвал се да я заговори, ама се не му се получавало на него. Той, нали, точно бог на плодородието. Тоест, той много може да оцени нейния труд за това, че тя поддържа една такава добре развиваща се градина. Така добре избояла, цялата покрита с цветове, плодовете са добре, зеленчуците са добре, изобщо много се грижи за земята. И, нали, наистина искал той да я получи, за разлика от Зевс, който обикновено просто покорява там, нали, той може да си го позволи в гръцката митология или съответно Юпитер, ако го отнесем към римляните. Една от особеностите му е, че той все пак е ненасилствен. Нали, обикновено тия богове, които са свързани с плодородие, подобни неща, са доста по-благи. Те имат различни качества, обаче едно от качествата му е на Вертум да се преобразява. И той се преобразява в старица, която отива да говори с девойката. Девойката Помона допуска старицата вътре в градината, за да си поприказват, защото старицата не е някой сваляч, нали, който ще й досажда и ще й пречи да си върши работата. И тук се намесва пак една типична характеристика, хитростта на боговете. Тоя път под формата на старица, той, Вертум, разказва на Помона как не трябва да отблъсква ухажорите, защото, нали, това е нещо лошо, тя ще си остане там стара мома и така нататък. И също така, съвсем случайно същата старица казва: ти знаеш ли, че Вертум, той е влюбен в тебе. Ето съм отворил метаморфози. Нали, сега ще ти кажа точно какво разказва. Много, така, много хвалебствено слово за него. Не желай обична женитба, казва бабата, а си вземи за другар на леглото Вертум, за когото аз съм залогът, защото и той се не знае тъй, както аз го познавам. Не броди насам и натам по земята в тези широки поля е заседнал, не като мнозина видили и да се влюби. На тебе и първа и сет на негова обич, и само на тебе обрича живота. Доста не ти си единствената, която съществува за него. А добави, че е млад и че има естествена прелест. Знае той да се превръща изкусно във всякакъв образ. Тук малко се издава. Мишка, като типичен престъпник, който иска да бъде заловен, да оставя някаква следа за себе си. Всичко, каквото поискаш, а искай си всичко, ще имаш. Имате същия вкус. Плодовете, които отглеждаш, пръв притежава и с радост дара ти задържа в десница. Но той сега не желае плода, от дървото откъснат, ни от градината твоя тревите са сокове благи. Нищо освен теб. Изгаря, смили се над него и вярвай. Всичко каквото желае, с устата ми той го желае. Втори жокер. Бой се от божеска мъст, от Идалия, що ненавижда твърди сърца. Не гневи рамнунтийската памет на дева. Повече да се боиш, от живота аз много научих, ще ти разкажа сега происшествие в целия Кипър знайно, да можеш сърцето си да умекчиш и разнежниш. И разказва една история, която, нали, казва общо взето: не отхвърляй любовта, защото ще ти се случи нещо лошо. И това е начинът, по който Вертум превластява Помона, в крайна сметка. По-добре се прави от Джак. Със сигурност се справя по-добре. При Джак и дявола, както разбрахме, финалният резултат по-скоро е за едно за дявола. Да, да. Да. Арчимболд има много, има и други. Не знам ли са много, но има и други такива картини в този стил, нали така? Ами, има, да. Даже много любопитно е, че при... Аз разгледах така една голяма галерия, тук казвам, обяснявам. Разгледах една доста голяма галерия от негови картини в последствие и при доста от тях има примерно една, която се казва Готвача и е едно блюдо, което се вижда изсипано, вътре изпадат някакви меса и когато се завърти картината наобратно, се превръща в облик, т.е. от едната страна погледнато е като картина, от другата страна хоп започва да изглежда като готвача. Има такива няколко, има една с един библиотекар, мисля, че беше, който е направен от книги целия и това също е много известен. Тоест, не всички са растения. Образ. Съвсем не всички са растения, въпреки че може би двете му, така двата най-популярни цикъла от по 4 картини са за елементите. Дали може да намерим, аз не съм ви ги изпратил, но дали може да намерим да покажем на екрана на Арчимболдо 4-те елемента? Чакай да ги потърсим.
Ето ги. Ей, сега ще се появят. Би... Те са четири картини, които са... А те са на едно или отделни са? Отделни са образите им. Изобразяват огъня, водата, въздуха и земята чрез животни, растения и разни други предмети, които по един или друг начин се свързват с тях. Да, докато се появят, да кажа, другите му хубави четири картини, ние ще оставим линк, че разбира се, и към едните, и към другите. Ето това са сезоните, нали така? Да. Не, това са елементите, точно да. Така. Има едно, което е с четирите сезона, пак негово, на което, ако погледнем само този, който е свързан с есента, ще забележим, че и неговата глава е тиква. Значи, потвърдено имаме поне две глави тикви в изкуството ни, още от 16 век, на които можем да се уповаваме и които бихме могли да използваме като някакъв ориентир, защо и до ден днешен казваме на главата тиква. Интересното е, че той го прави ласкателно. Нали? Сезона есен има глава тиква, той е доста почтително изобразява и четирите сезона, и императора има глава тиква, а той доста почтително, поне считам аз, изобразява императора, дори да имало някаква доза хумор в цялото нещо, пък ние сега използваме в съвсем противоположен смисъл тиква за глава. Обикновено е кухата ти тиква, в тази кратуна нищо кратуна не влиза, също, нали? Да. И така нататък. Изобщо тиквените метафори към главата далеч не са на плодородие и богатство на идеи толкова колкото на обида. Като каза куха кратуна, се сетих, искам да ти поделя малко за музиката и тиквата и кратуната. Да, нищо не сме казали за музиката. Аз освен за Smashing Pumpkins не се сещам Pumpkins. Нищо. Това е. Трябва да ги споменем. Определено. Но аз ще спомня за няколко инструмента музикални, направени от по-скоро кратуни, в повечето случаи, не тикви. Да. Като маримбата е един по-популярен като име поне, който може традиционно да се срещне направен от кратуни. Той има, се състои основно от две части, т.е. комбинация от два елемента. А да, тук са сезоните май на Чимболдо, между другото, виждаме в момента. Да. Ето тук една пролет се появява, а пък това е може би лятото. Да, мисля, че предното беше есента, но може и да ги бъркам. Ми есента има, ето есента, най-отгоре беше като шапка една... е тиквата. Тиква, да, иначе гроздето, ябълките, гъбите и всякакви други такива есенни знаци се появяват. Да, да. Та, маримбата. Имаме и на нея едно изображение на така по-самобитно традиционно направена маримба. Тя има едни пластинки, под които има резонатори, традиционно за които са се използвали в някои случаи поне кратунки, кухи вътре, но в различни форми, т.е. по-скоро не различни форми, а различен размер. И така в съвременната маримба няма да, по-скоро са метални тръби, ако не се лъжи, но традиционната е с едни такива различни размери, кратуни, кухи под пластинките, и тъй като чукнеш пластинката, резонира вътре в кратуната въздуха и така създава звук. Яко. Освен това, има много инструменти с кратуни музикални, но няма да споменаваме всички. Един интересен пак от Африка, ако се върнем, мисля, че се казва Шакуре, който е нещо, което по-лесно може да се представим. Той е кратунка, която се ползва за като перкусия, така да се едни съскащи звуци да се създават, както се сещате. Примерно вътре с някакви семенца или нещо подобно. Или по-скоро около него мисля, че се слага и на това покажем снимка. Това е маримбата, да. Шакуре. Това се пише шекере на латиница, ако не сложим, но май се произнася шекуре. Перкусия по-скоро. Освен това, да, ето го. Интересно е, като маракаси. Да, точно нещо, някакъв вид маракаси на практика. И може да се направи човек сам дори също. Може да добавим линк даже към тук една статия, която показва как да си направи човек. Е, това е яко. Добре, ще сложим. Те даже
един-два инструмента от картунки. И друг последен, който исках да спомена, споменахме два различни типа до тук. Има и духови. Този се казва, пак няма да го произнеса правилно, хавайски традиционен инструмент. Ипо, хокьоко или нещо такова. Простете ми произношението. И той има една кратунка по обла представлява, на която има дупки в различна форма на различни места, през които се духа и се използва като духов музикален инструмент. И често явно се е използвала в така вечеринки, соларията хавайски, да, като се забавляват хората. Да. Като по-лесен такъв инструмент за свирене на него, предполагам. Не ти трябва много техника, така да се каже. Не е голям. Нали? Удобен за пренасяне. Най-много да си го забравиш някъде. Всъщност, интересен детайл за него е, че се свири с носа. Не. Ами така пише в статът, която намери, която ще нали, включим в бележката също. Това е страхотно. Значи надуваш, се... надуваш да, носа. Да, от едната ноздра надуваш. Е. Yeah. И другата слагаш, нали, на, т.е. слагаш едната ноздра на някоя дупката на кратунката, запушваш другата ноздра, да, и надуваш. И трябва обаче също, както повечето съвремени, като флейтите, чак флейта ли беше, или кавала по-скоро, но да трябва да запушваш с пръст, да, другите дупки на кратунката, за да издаваш различни звуци. Mm-hmm. Така. Да, но ето, африкански и хавайски, всякакви от цял свят инструменти с кратунки има. Ами, ако наистина се среща на толкова места по света, то явно се среща и там в Африка си имат. Има в Европа, има в Америките. Да. И е нещо малко удобно, ежедневно е, битово е съответно. Лесно е било... Лесно е да си представим как е било превърнато в такъв един по-простичък музикален инструмент на толкова много места. В Япония също, в далечния изток. Mm-hmm, да. Добре. Ами аз имам една рецепта за десерт, така че ако се сещаш нещо преди да минем към заключителната част, не, да, сега е към момент. Десерта. Добре. Обещахме, че който е издържал с нас толкова време, ще получи рецепта за тиква. Това е перфектен начин, по който тиквата да се озове на масата. Вие ето виждате едно примерно изображение как би могъл да изглежда този кебаб в тиква. Специално се рових за такива рецепти, които тук в България можем да си направим. И това беше една от тези, които ми спечелиха интереса. Най-вече защото, не знам дали е странно или не, но съчетанието между месо и тиква е страхотно, но никога не ми хрумва в мозъка, че това са две неща, които ядеш заедно. Тиквата винаги е присъствала много десертно на трапезата у дома и никога не е присъствала с основното ястие. Така че за мен вниманието веднага беше спечелено от тая рецепта и аз със сигурност бих я опитал. Трябва да кредитираме супичка.com с рецептата, която ще оставя в линк най-отдолу. Много добър сайт, между другото. Ирина, знаете ли, наистина, да, ползвал съм го, много добър сайт. Да, да. Знаете ли какво? Няма да оставя линк към рецептата. Само който слуша тук може да се здобие с нея, освен ако иска да си я потърси. Рецептата е качена на 25 октомври 2013 година. Маркирана е като лесна и според таймера времето за приготвяне е около 120 минути, но пък са цели 6 порции, така че може би този Хелоуин, особено ако епизода го излъчим по-скоро на 25-ти, отколкото на 1 ноември. Може би за този Хелоуин ще можете да опитате, или ако не за Хелоуин, то поне в сезона на тиквата ще можете да опитате това интересно нещо. Необходима е един брой малка тиква, 4 броя лук, половин чайна чаша червено вино, 500 грама месо по избор телешко, свинско или пилешко, около половин килограм гъби и 4 броя дафинов лист. Така, и ви чета сега заедно с увода, много е готино, че рецептата има увод, между другото, заедно с увода чета самата рецепта. И рецептите в тиква, и рецептите за кебаб са истински зимни рецепти. Не само защото тиквите се появяват през есента, а и защото ястието е малко по-тежко, подходящо за зимните месеци, когато имаме нужда от по-силна и засищаща храна. Въпреки че звучи малко ексцентрично като комбинация, кебабът в тиква е рецепта, която може да откриете в повечето книги с българска национална кухня. Съчетанието
На леко сладкия вкус на тиквата с плътния и силен вкус на месото е изключително приятно. Освен че е много вкусен, кебапът в тиква е ястие с много атрактивен външен вид, което го превръща за много подходящо за всяка вечер, на която искате да впечатлите вашите гости, както и за трапезата на Коледа. Между другото има линк трапезата на Коледа, страх ме е да натисна, но вероятно са коледни рецепти. И така, как да приготвите в три стъпки. Първата стъпка от рецептата за кебаб в тиква е подготовката на продуктите. Първа е тиквата. Най-вкусна безспорно е тиквата от сорта цигулка, но можете да ползвате и друг сорт в зависимост от това каква тиква имате в наличност. Ако ползвате цигулка, то за приготвянето на пълнена тиква ви е необходима само кухата част на тиквата. Ако ползвате кръгла тиква, то изрязвате отгоре и запазвате в кавички капачето. Само тук бърза отпратка, че тиквата е сорт цигулка, което отново отпраща към музикалните инструменти, с които завършихме преди малко. Почиствате кухата част на тиквата от семките. Лука нарязвате на полумесеци, а месото на хапки. Може да ползвате всякакво месо – свинско, пилешко, телешко. Гъбите измивате и нарязвате на едри парчета. Това е стъпка първа. Стъпка втора. В дълбок тиган или тенджера сгорещявате половин кафена чаша олио, в която изсипвате лука и разбърквате докато умекне. След това добавяте месото и гъбите и бъркате около 5 минути, след което добавяте виното и половин чайна лъжица сол, оставяте да ври докато виното изври. И трета стъпка. Пълните кебапа в тиквата, като добавяте и дафиновите листа. Ако ползвате тиква цигулка, покривате отвора с алуминиево фолио. А ако ползвате кръгла тиква, слагате отгоре капачето, което сте запазили в първа стъпка. Слагате тиквата в тава и сипвате 2 чайни чаши вода. Печете пълната тиква в кебаб, предварително загрята на 200 градуса фурна за час и половина. Значи от тия 2 часа, час и половина си е печенето на кебаба вътре в тиквата. И така, отдолу едно пожелание за добър апетит, към което ние добавяме наистина добър апетит. Използвайте тиквите по най- приятния за вас начин, няма нужда да се съобразявате с това, че на мен не ми харесват украсите от тикви, това си е някакво лично мое предпочитание, но ако се съобразите с него, разбира се, аз тайно ще ви бъда признателен. Ники, благодаря ти, че направихме пак още един, според мен, доста любопитен епизод. Тиквата не е получавала толкова внимание май в българския ефир никъде. Зависи как, какво имаш предвид, но да. И той положително и отрицателно внимание получи си от всичко, според мен. История и за тиква разказахме, тиквата в изкуството и какво ли още не. Благодарим на всички вас, които оцеляхте до края. Вашата награда е рецептата, която чухте преди малко, но нашата награда е, че сте ни били компания, макар и през времето и пространството, защото разбира се, вие може да слушате този епизод и след години, спрямо деня, когато ние го записваме. Също така, благодарим на Грег и Сашо, които в съседната стая умело и навременно показваха картинките, с които ги бомбардирахме, докато си говорим. И също на Явор Пачовски, благодаря на когото звука достига до вас. Ако ви кефи това, което правим, ако искате да чуете повече епизоди, посветени на най-различни теми, можете да видите на racio.bg/support какви са начините да ни подкрепите. А за тези от вас, които ни станат патрони в Patreon, има достъп до един много готин Discord сервер, където си говорим не само ние двамата с Ники, ами десетки, да не казвам стотици Рацио хора, по най-различни теми. Не само кулинарни, не само за изкуство и култура, ами изобщо за каквото ни е на душата. Добре дошли сте. Благодарим ви пак и до следващия път.